Здравейте, приятели! Страницата ми напоследък е ограничена и достига до много по-малко хора, особено след шествие за семейството. И днес на 17 юли разбирам, че имаме решение номер 4366 от 25.06.2026 година от Софийски градски съд. Това е по дело номер 4302 от 2024 година за юридическа смяна на пола. Това е за лице ГГБ, което иска да промени своето пол от мъжки на женски пол. И това, което става е, че всъщност Софийски градски съд допуска на основание член 19 алинея 1 от Закона за гражданската регистрация промяна на собственото, бащиното и фамилното име на ГГБ на ЖГАБА. Не знам какво ще рече това. Решението подлежи на обжалване с касационна жалба пред ВКС при условията на член 280 от ГПК в едномесечен срок от връчването му на страните. Сега ние не знаем кога е връчено това нещо. Приемаме, че решението от 25.06, което означава, че имаме срок до 25.06 това нещо да бъде обжалвано. Кой може да обжалва? Това е прокурора и Софийска община. Та сега, от вас много ще зависи в това медийно ограничение, което имаме, да разпространите това видео. Настояваме компетентните органи, които могат да бъдат страна по обжалването на това решение пред ВКС, да го направят. Има блестящо, особено мнение на съдия Любомир Луканов, който в 4 страници е обяснил защо не може да има юридическа смяна на пола, въпреки постановеното решение в Европейския съд по делото, ще ви излъжа името в момента. Така че имаме юридическата аргументация защо не може да се смени юридически пола в България и вярвам, че ако делото стигне до ВКС, това нещо няма да бъде факт в нашата родина. Така че от вас зависи да стигне достатъчно шум, за да могат компетентните органи да се активират и решението да бъде обжалвано. Споделяйте. Повтарям, решение номер 4366 от 25.06.2026 година по гражданско дело номер 4302 от 2024 година на Софийски градски съд. Това нещо трябва да бъде обжалвано. Действайте, споделяйте.